Дами и господа, Герасим Георгиев! Геро! Лазаре, стани! Това е истински. Дай му време да се освести, Геро. Ти ни разкажи за какво си тук. Чакай малко, чакай. Ще ни го разкажеш след. За старата реклама, за миналите дни. Ох, Геро, бе! Геро, не Много мога да повярвам. Гениален, бе, гениален. Тук си. Спечели ли две капки вода? На ръба съм. Колко на ръба? Една капка за сега съм взял само. Господи. Аз за друго съм дошъл, дами и господа. Кажи ни, Геро, сега защо си тук? Искам да поканя на премиерата на новата пиеса на Малък градски театър зад канала Белами вас и нашите зрители, нашите приятели. Как е Белами на български? Красив приятел. Красив приятел. Монами е мой приятел, Монами Белами. Добре. Аз съм целия ми. Разкажи ни малко повече. Да. Разкажи ни, Геро, малко повече. Кой е автор, кой е режисьор, да. Кой участва и така. Значи автор е Юрий Дачев по романа Гюдю Мопасан. Режисьор Бина Харалампиева. Нямаме такава. Ти ни нямате, ма ние имаме. Браво, Геро, браво. Кога ще се играе? Бързичко ли? На 25-ти в петък е предпремиерата, на 26-ти в събота е премиерата. От 19 часа само да билети няма. Затова мога да поканя нашите зрители на 1, 9 и 28 април. Чудесно, да. Чудесно! Момчо, да. Може само за малко да не оставиш да си кажем. Колко малко? За месец. Малинко. Защото да. Толкова много искаш. Какво? Приятели мой, от 4 април. Какво? Семуа. Ти? Да. Къде? Тука. Ела ти обясня за новото решение, което имам. Значи кетаринга за... А другия водещ, как се казваше? Кой? Да ще го смениш. Ненчо. Ние нямаме Ненчо. Да, не. Той какво ще прави той? Не знам, каквото иска. Овце има да пасе, каквото иска да прави. Ела ти обясня за... Значи дават ни служебни коли нови. Чакайте, бе. И 8 адреналинки. Малинко, не се подавай. Да. Това е сега. Малинко, това е сега, заради дет го базикаме за капките. Ела, примерен, страхотна кола съм като готва. Да, скъпи приятели, от 4 април може и да ме замени Геро. За месец. Аз пък си взема адреналинките. Значи вие си водете двамата, обаче адреналинките са за мен, да знаеш.